Здравейте и добре дошли в канала на Сладкарското магазинче. В това видео ще ви покажа как ще декорирам бутафорна сватбена торта с захарно тесто и ще ви споделя някои тънкости относно покриването на стиропорените дъмита с захарно тесто и как се закрепят частите една към друга и как се закрепят върху подложката. Надявам се да ви е интересно и да останете до края. Ако искате да видите такива видеа в нашия канал, може да се абонирате за нас, да ударите по един палец в подкрепа и в коментари ще очаквам вашите предложения за видеа и какви тънкости искате да ви показвам. Интересното при тази торта е, че вторият етаж трябва да се среже, за да се направи място за истинско парче торта. Ако сте изгледали предишната серия за голямата бутафорна торта за сватба, там имаше нещо подобно, но специфичното беше, че етажът там беше доста по-мъничък и тогава не го изрязах с уред за рязане на стиропор. Този път ще е както си трябва. Дъмитата, които ще използвам, са на Fun Cakes. Долният размер е 25 см диаметър на 20 см височина, а горният е 20 см диаметър на 20 см височина. Трябва да изглежда ето така като височина. И да преминем към изрязването на стиропорното парче. Хубаво е, когато има отстъп отдолу за подложка на тортата и също така, когато се украсява торта, независимо от какъв е повода, и е покрита с фондан или измазана с маслен крем, да обърнете внимание на подложката, за да може работата ви да изглежда наистина завършена. В случая аз няма да я покривам с фондан, няма да правя нищо, тъй като тортата ще е бяла, все пак е сватбена и мисля, че добре ще се върже и така. За да срежете правилно мястото, е хубаво да си очертаете с графитен молив. Интересното тук е, че дъмито отгоре е доста високо, 20 см. Предишното, което изрязах, беше 15 като височина. Не, всъщност 10. 15 см беше диаметъра, което означава, че тук няма как, не е нужно да се среже додолу. Ще засегна някъде ето тук, до към малко под средата и от центъра ще пусна ето така и ще направя мястото, като след това трябва да го покрия с захарно тесто, за да може след това тортата да се изолира от стиропора и когато младожениците срежат точно парчето, да не закачат от стиропора. Ето това е уредът, който ще използвам. Закупен е от Practicare, но се продава и онлайн на различни цени. Като този с жичка такава, сменят се приставките. Не знам точно още за какво се ползва, но аз със сигурност знам, че ще използвам този шиш, за да срежа стиропора. Така, сега ще го отворим. Свързах уреда. Струната първата се изважда от тук, мушка се другата приставка. По този начин. И първо ще направя проба на друго дъми или парче стиропор, за да видя как работи, тъй като, признавам си, за първи път ще работя с такъв уред, но не мисля, че кой знае каква философия. Ще взема едно парче стиропор, за да знам кога е готово. Готово е! Ето това нека да е парчето, за да има доста материал за омазване. Сега да видим, след като е загряло, какво правим. Аха. Добре. В реална работна среда сме и
Съм в магазина, телефонът звъни. Практикер. Рекламация ще има. Да кажем, че това е друго нещо, ама не е за тая цел. Всъщност, май по-доброто за тая цел. Определено е по-доброто за тая цел. А това за какво е тогава? Ами, по форми си може и по-добри, но с захарното тесто ще се компенсира. Ето как изглежда разреза. Може би тук леко ще оформим, защото трябва да е по-гладко там. Ами, това е. Почиствам и преминавам към покриването на дъмитата с фондан. Така, ето тук сега ще вметна няколко хитринки. Първо, как се закрепва дъмито за основата. Може би някои сте гледали предишните ми видеа, може би не сте. Затова ще го повторя отново. Може да залепите дъмито с крем, маслен крем, ако изграждате торта, която има изцяло ядлив етаж, а пък височините се доизграждат с стиропор или с дъмита, изкуствени торти, изкуствени етажи. Но ако имате да правите изцяло бутафорна торта, и много често се предлага да се залепи с силикон, но не е препоръчително, защото силикона, топлия силикон, топи стиропора и може да се отчупи и да стане някой гав. За мен, като най-сигурен и работещ вариант е, може да видите предишното видео какъв тест направих. Взимате си парче фондан. Такъв фондан може да откриете и при нас, като може да разгледате цветовете и разфасовките, които предлагаме. Взимате си парченце от фондана и опускате в една чашка с вода. Размеквате го първо. Добавяте му вода. Ето така. И доомачквате да стане по този начин. И покривате участъци от подложката с това нещо. Така. Какво се случва? И защо го препоръчвам? Първо, когато стегне фондана и съхне отдолу, това нещо остава като гипс. Може би така да го оприлича. И остава доста здраво. Това не е достатъчно в случая много, затова ще топна още от парчето. Може и по този начин. Размачквате. Затова използвам и ръкавици в случая. И ето по този начин разстиламе върху подложката. И тъй като все още е мекичък, когато сложа дъмито отгоре, ще ми е по-удобно за центриране. И при натискането то ще
се разточи и почти няма да остане луфт между дъмито и подложката. Но и да остане, не се притеснявайте, в случая ще се покрива с бял фондан и съответно ще се прикрие луфта. Хващаме дъмито и сега го оглеждам от всички страни дали е центрирано и притискаме. Тук остава луфт, защото самото дъми в случая не е идеално равно. Но няма нужда да ви притеснява, тъй като дъмито е високо, ще бъде покрито странично. И започваме с голямото разточване. За да не залепва върху повърхността при разточване, използвайте царевични чисти. За покриването на дъми с захарно тесто не е необходимо да измазвате предварително дъмито с маслен крем, тъй като то се е идеално равно, нямате нужда от прикриване на някакви несъвършенства. Ако пък се изгражда торта от ядливи и неядливи етажи и клиента съответно не иска тортата да е от фондан, тогава ще се наложи да се измаже с същия цвят маслен крем, за да може да са приблизително еднакви. Но при положение, че бутафорната торта или бутафорният етаж е само с захарно тесто, тази стъпка с измазването не е никак задължителна. За покриването на дъми 25 фи на 20, в зависимост от това каква дебелина фондан ще разточите, ако е 3 мм, около 700-800 грама. Ако е към 4 мм и малко повече. Покриването на високо дъми е препоръчително да е странично, тъй като от тежестта на захарното тесто, след като се покрие тук и падне надолу, има опасност да се скъса по ръба. В зависимост, разбира се, от това и каква марка захарното тесто ще използвате. Трябва да е тип covering paste или такова, на което си му имате доверие за покриване на торти. И знаете, че няма опасност от скъсване. За по-равномерно разточване, така е хубаво да минете с ръка, за да видите къде не се е изтънил фондана. При мен ето тук в средата. И също така от време на време повдигайте, защото в зависимост от температурата в помещението, където работите, може да е по-топло и да залепва върху повърхността. От време на време, ако се получи така, поръсвайте с царевично шесте или много финна пудра захар. Не прекалявайте с царевичното нишесте, защото то ще изсуши фондана и при покриване също ще има опасност от напукване. Използвайте толкова, колкото да не ви залепне. Фонданът, който използвам аз в момента, е турски овалети и доста масово използван. Влагаме с доста, почти цялата му гама, да кажа цялата гама цветове. Може да разгледате в сайта, ще оставя линкове в описанието. Така, преди да разточите фондан, е хубаво да сметнете обиколката, за да знаете колко дълго да разточите фондан. И тук трябва да си припомните формулата за обиколка на окръжност. 2 по P по R. В случая 78 и малко. Сметнах го предварително. Така, 70
80 за по-сигурно. Тук е 24. Тук е 30. И след като разточите необходимата дължина, винаги даже разточвате малко отгоре, за по-сигурно. Подравнете долния край. Събирате остатъка, за да не изсъхва, тъй като ще ни трябва и за другата част. За да залепите захарното тесто върху дъмито, ви е необходимо само вода. Може или пило. Рецептата също може да видите в канала. И в страни напръсквате обилно дъмито. Така. И такова дълго парче с захарно тесто си е голямо предизвикателство да се надигне, но за целта ще поръсим с царевично нишесте. Ето по този начин. Малко по-така трябваше да се навие. Ето така. Имате дъмито. И старайте да стигнете така. И до тук. Добре. Сега трябва да се изкара въздуха и да прилепна двете части на дъмито, където се срещат. Ще са ви необходими като инструменти ето тези инструменти за полиране на захарно тесто. И започвате ето така. Масажирате. И излишното след това се изрязва. Ето тук сега трябва да се изреже по ръбчето. Ето така. И тук да притискате малко по-силно, за да се съберат парчетата и да се постараем ръбът изобщо да така да се слее, че да не се вижда къде е. Пък най-хубаво ще се получи ръбът отгоре. Тук. Дори да се получи някакси не чак толкова добре в центъра, там отгоре ще има друго дъми и не би трябвало да има проблем. Другият вариант е да разточите отделно излишното парче
захарното тесто, което остане от страничното покриване, да го разточите и да изрежете кръг с диаметър точен на диаметъра на дъмито. А това тук в момента е другия вариант, който е малко по-пипкав от другия. Долу с помощта на скалпела изрязва ръбчетата на фондана, които са останали. И сега продължаваме с покриването и на второто дъми и залепването им едно за друго. За първото, като количество фондан, отиде около килограм. Останаха ми точно 134 грама захарно тесто. Когато се покриват такива големи торти, било то бутафорни или истински, за по-сигурност си разточвайте по 1 кг фондан, за да знаете, че ще ви стигне, излишното се изрязва и по-лесно се оформя след това самата торта. Не разточвайте прекалено тънък фондан, старайте се около 3-4 мм, за да може дори дъмито да има някакви несъвършенства, те да се прикрият от захарното тесто и да не прозират тези порички, или как да я кажа, на стиропора, за да има възможно най-реалистичен ефект и изглед. Втория етаж от тортата по-специфично ще е покриването на разреза. Тук, както казахме, ще има истински етаж от торта, но няма да го правим ние. В случая тортата е поръчка и сладкари ще се вземат с другата част от декорацията на тази торта. Като дължина на фондана ще разточа около 65 см дължина и високо 23-4. Разточихме и второто тесто и сега по същия начин напръскваме дъмито и покриваме. Преминаваме към закрепването на втория етаж към първия. Тъй като в случая ще се залепва фондан към дъми, може да използвате и дървени шишчета за спокойствие и сигурност. И важното да оцелим центъра. Нанесем малко сладкарско лепило върху шишчето. Ръбчето на покриването първото трябва да се падне отзад. Обачето така е прикрито, че не се вижда баш къде е. Тук съвсем леко се забелязва. За истински торти се ползват подпори и подложки между етажите. В случая не ни е необходимо. Ето така. Западне. Още надолу ще трябва, защото ще пробие и истинската торта след това. И да нацелим центъра. Първо налъжете от сладкарското лепило по фондана. Тук няма да използвам парчета фондан, тъй като има и шишчета. Това сладкарско лепило ще е достатъчно силно, за да държи горния етаж. Някъде да избяга.
За да прикрия това ръбче между етажите, ще използвам сатенена лента. Дойде ред и за декорацията на тази част на тортата. Ще добавя снимка ето тук или тук, да видите каква всъщност ми е задачата и какво трябва да наподобя. Тъй като тук тортата е изцяло обсипана с венчелищчета, за целта ще ни е необходимо бързо стягащо тесто. В случая ще използвам Gum Paste. Той е по-различен от фондана и е създаден специално за изработката на цветя. Ето как изглежда Gum Paste на Funcakes. В кофички от 1 кг, може да се открие и в разфасовки от 250 грама. В случая не мога да кажа с точност какво количество тесто ще ми трябва, тъй като трябва да го направя така, че да изглежда накрая добре. Така, за изработката на тези венчелищчета отпред на тортата ще са необходими инструменти, като най-вече тези кълъпчета наричат се вейнари от две части, долна и горна част на листенцето. След малко ще видите как се използват. Резец ние сме си го направили по формата на листенцето. Инструменти за изработка на венчелищчета, на цветя изобщо и цветя от захарно тесто, т.е. в случая, извинете, Gum Paste са ето тези. Може да ги намерите в пластмасов вариант. Този комплект или ето този, виждали сте го. Тези се водят и за шоколад. Най-добра работа, да, ето още варианти на пластмасовите. Това също се ползва и това също се ползва за изтъняване на листенцата. Най-удобни са обаче металните топченца, защото те нямат ръбчета, но всеки преценява кой инструмент ще му е най-удобен. Няма нищо задължително в това. Другото ще е в случая такава мека подложка за моделиране, гъба, флам, има различни наименования. Този вариант в случая е от една страна е по-твърд, от другата страна по-мек. След като се изрежат венчелищчетата, се поставят тук, изтънява се с топченци и се оформят. Хубаво е да си осигурите и някакъв нещо, което да ви е удобно, за да оставите листенцето след като изрязано и оформено да изсъхне леко, преди да се залепи върху тортата. В случая не знам дали това ще ми свърши работа, ще преценя в последствие. Така, за закрепването на венчелищата върху тортата, естествено ще ви трябва сладкарско лепило. За разточване пък на тестото, няма как да мине без нешесте. Не прекалявайте, отново повтарям, с него, тъй като в случая даже Gum Paste съхне много по-бързо от фондана и може да ви попречи дори и да развали декорацията, тъй като и самият Gum Paste изсъхва доста бързо. След малко ще се уверите сами. Също за Gum Paste мога да кажа, че той е податлив на доста изтъняване. Може да се скъса, но може да се изтъни до толкова, че да придаде максимално реалистичен вид на листенцето. И вече след като се украси с прахова боя и се напасна цветовете и изобщо целият букет като стане, или цялото цвете като стане с тънкостта на самите венчелищчета, просто изглеждат много реалистично. Сега от това тесто ще си откъсна малко, за да го размачкам и веднага ще го прибера в кофичката, защото, както казах, изсъхва доста бързо. От фондана, всъщност, мога да ви вметна, сега се сещам, когато ви остане фондан и е в срок на годност, не го
изхвърляйте. Ще ви послужи за нещо друго. Може да си направите бисквитки, може да, в зависимост от това колко е хартизал, може да си направите още една торта. Съхранявайте си го в оригиналната опаковка, защото тя затваря доста плътно. Ако фондана, който сте закупили, няма кутийка към него, е в пакет, си подсигурете подобна кутийка, която да затваря плътно. Приберете на сухо и хладно място, не в хладилник, не под пряка слънчева светлина, за да може да запазите еластичността на фондана по-дълго време. И мисля, че е това. Ако нещо съм пропуснала, попитайте ме в коментарите, ще ви отговоря при първа възможност. И сега, ето виждате колко е и по-мек от фондана, който използвах преди малко. Този гъм пейст. Ще откъсвам малко по малко парченца. Погледнете. Тук ще е предизвикателство. Има и други модели, други марки гъм пейст. Може да пробвате различните. Предлагат се и малките разфасовки от по 250 грама. Това ще ми трябва едно пликче обаче. Кутийката ще си ползвам, защото трябва да го затварям. Така. Така, затваряте си го в кутийка или в една чашка може да сложите до вас. Като остане малко парченце в страни, не го ползвате, захлупете го, за да не изсъхва, защото ще се получи тънка коричка ето тук отгоре и при разточването и оформянето създава проблеми. Така, поръсвам си мястото отново с царевично нечисти. Ще си използвам същата точилка за фондан. Тази е силиконова. Не е задължително нещо да ползвате или само силиконова, или само ПВЦ. ПВЦ точилките се водят, че са подходящи за захарното тесто. Не залепват, но някои видове са доста тежки. Вече ако трябва да покривате голяма торта, тогава си струва да се ползва, защото те са по 50-60 см, такива големи тръби. Но са тежички и си трябва сила в ръцете. Удобни са, не е като да не са. Доста добре разточват, не залепват. Но това в домашни условия може да се върши с обикновена дървена точилка, въртяща, по възможност, тъй като е по-удобно. Ето. Но не забравяйте да натискате в средата, защото там остава винаги по-дебеличко. Така, това малко парченце ще го разточа възможно най-тъничко, но не прекалено. Надявам се вижда добре. Така, опипвам с ръка да видя къде има нужда от още. При нужда или когато е много горещо в помещението, където работите, няма проблем да си поръсвате от време на време, но пак не прекалено с нечистето. Хубаво е да се ползва чисто царевично нечисте. Не пшенично, не нечисте за крем, а обикновено царевично нечисте. Препоръчва се, тъй като е и особено през лятото, защото абсорбира доста от лепкавото и от влагата на фондана и е по-приятно за работа и самото тесто. Така, сега ще направя една проба. Ето така. Тук сега съм си забравила един инструмент, но той не е чак толкова належащо важен. Ще си напудря и формичката. За да няма опасност от залепяне.
преминаваме към финалната част. Тук е момента да споделя какви грешки допуснах при закрепването на листенцата. Без да си искам, просто може би неподходяща четка. Трябва да е по-тънка, да не попива толкова от сладкарското лепило, за да не се примокря фондана, съответно и гъм пейста, тъй като по дълго време ще му трябва да изсъхне. Все пак трябва да се закрепи, да стане така както ние искаме в случая, но на някои места, ето тук централно, просто толкова примокряне и се получи така, че някои от листенцата изпопадаха и трябваше да се поправят. Финалната стъпка вече е да сложим от златните листчета на някои места, така че да придадем вече завършен вид на нашата сватбена торта. Отново ще покажа тук, вляво или вдясно, не знам, да видите какъв трябва да наподобява крайния вариант вид на тортата. Тук е много важно да се спомене, че ако тортата е ядлива на 100% и искате да има ето такава декорация от злато, златото трябва наистина да е ядливо злато, т.е. 24 карата ли беше ядливото злато? Да, то е безопасно за хранителна употреба. Вече ако тортата е макет изцяло или искате да има злато там, където няма да се яде тази част от тортата, която е декорирана с фалшиви златни люспички, не е проблем и тях да използвате. Но за по-голяма безопасност, внимавайте какво слагате по тортите си. Наистина, ако трябва да се ползва ядливо злато, това доста оскъпява тортата, защото никак не е евтино, но ако искате все пак впечатляващ ефект накрая на декорираната торта, взимайте или изисквайте, ако сте клиенти, зависи кой гледа, да е истинско златото и стига на пинцета на места, които ми се иска да има злато. Даже и макета има. Ето така. Клиентката също иска да има. Те са много фини листчета. Все пак може да се мацне малко на места, където вече е изсъхнало, за да се залепи златото. При желание клиентката може да иска да се изработи ето тук един топер с инициалите им, но както прецени, има време и това нещо винаги може да си го добавим. Дори 3 дни преди сватбата. Ще успеем да реагираме, да изработим. Надяваме се, зависи от натовареността, разбира се, но каквото реши клиентката, това е. Надявам се видеото наистина да ви е било полезно. Последвайте ни, подкрепете ни с един палец нагоре и ако са ви интересни такъв тип видеа или най-различни, подготвила съм ви интересно съдържание в канала. След известна пауза, но няма как. Това е от мен. Ще се видим в следващото видео. Чао!